Здравейте, казвам се Велизар, от град Костуи съм. Женен съм с 3 деца. Искам да ви разкажа моето лично свидетелство, как съм повярвал в Господ Исус Христос. Като тинейджър и младеж бях лошо дете, обичах да играя на хазартни игри, но за да изкарам пари да играя такива игри, ходих и крадях. След като се ожених, в моето семейство дойде брат Румен с неговата съпруга Красимира и ми започнаха да ми говорят за Христос. Тогава аз повярвах и започнах да следвам пътя на Исус Христос. Сега в момента моят живот се промени. Започнах да говоря на хората, да ходя по семинари, по обучения, по домашните групи. И с течение на времето брат Румен му получи как да ходя на домашна група. Сега в момента с моята жена заедно служим по домашните групи и слава на Бога, че този начин, този път, по който аз тръгнах, промени изцяло моя живот. В момента моите деца също вярват в Христос и растат заедно с мен и жена ми в пътя на Бога. Радвам се, че имам възможност да споделя моето свидетелство и въпреки затруднението ми в говоренето, това на мен не ми пречи да хода и да слава Христос. В момента за жена ми водиме домашна група в село Сватия. Хората ни служат и очакваме Бог да направи растеж. Оставям сега всичко в Божите ръце и нека Бог да ви благослови.